стана време да направим втората част за скулптурното дърво от симпозия на Никола Диков. И вече сме в предверието, в началото на Приморско. Това е спада на Приморско. И това е една моя работа, която специално за спада съм направил. Да, надписа Приморско е отвесен. Както виждате, да, отгоре по ПТП е направена като мост, защото старото име на Приморско е било Кюбрия, което означава мост. След това буквата О е като слънце или като рул или штурвал на плавателен съд. Буквата С е във вид на хищна риба. Долната буква О е като спасителен пояс. А най-отдолу основата е като тези неща, за които се вързват корабите при станището. Ага. Това е официалният вход на Приморско от симпозиума. Надолу е детелината, където има още две скулптури. Пътя от Созопол за Царево. Добре, благодаря. Моля. И е, на, както виждате, на главния път от Бургас до Евтопол. Кръжение на Никола Диков. Пак на входа на Приморско. Сега там няма как да спрем. Само в... скулптурата композиция на румънския скулптор Матей Думитреску. Тук има една група от три скулптури. Това е пред нас, която е, се казва Рапунцел, по приказката. Зад нея, скрита, полегналата фигура е на една колежка Деница, се казва. А там е на Красимир Рангелов Торс. Как не разбрах? Торс, Торс. А Торс? Това си е Торс. Вижда се, че е Торс. Всички питат къде е главата. Няма глава, има Торс. А онази полегналата какво представлява? Това е свободна форма. Също някаква свободна. Полег... Възел на Радослав Симеонов. А това е Приморския градски парк, да, на град Приморско. Да, това е морската градина в Приморско.
Парк би го нарекал, но няма значение. Да, а сега вървиме. Сега вървиме към Фара на Милан Андреев. Фара? Фара се казва, да. Това е морския фар, така ли? Не, това е фар просто. Скулптурата се казва фар. Има, виж, две лица, като Великия Янусе. Отгоре е писало Милан, което на френски значи хиляди години. Да. Това е работа от 1984 година. 84-та? 80. От най първия симпозиум, проведен в Ясна Поляна. Аха. И тя е интересна тази скулптура. Много хубава скулптура е на Милан. Виж отгоре как са Ин и Ян. Ин и Ян? Да. И накрая Милан. Трябва е Милан, което на френски значи хиляди години. Да, мил и хиляда. Да. Хиляда години. Хиляди години. Ева сега даме да го снимаш. Да, готови сме и сега това е? Това е коня на Спартак Дерменджиев. Виждаме, че тук има и съавторство. Аха. Имаш преди червения напис, който да. Някой е оставил. Да. Тук се намираше един разкошен бик на това място. На виетнамката Хуа Бик Дао, който не можа да оцелее. Било от атмосферните условия тук, било от отношението към него на определени хора. А може би от лудата крава? Не знам, но беше точно виетнамски бик. Нямаше нищо общо с български бик. Рогата бяха прави, така, нали се сещаш? Да. Много, много готин беше. Това е моята скулптура Иерархия, която е тук на брега на морето. Така е. Алегорията е ясна за всички. Какво представлява? Шахматните фигури, които почват отдолу от пешката и свършват до царя. Аха, върху пешката всичко се трупа, цялата иерархия. Да, коня се, от другата страна се вижда коня. Ако направиш един поглед оттам, ще видиш коня, топа, офицера и царя. А, добре, сега ще пробвам да го покажа. Прекрасно място. Фантастична панорама. Това е далечината, се вижда северния плащ. А в дъното е Перла. Малко след Перла е така наречената Крокодилска скала, където водолазите правят с моите гурмуркания и който има желание от туристите също може да се включи. Там е единственият подводен параклис, нарочно създаден, за да бъде и за да бъде по-голям интерес в желаещите да се гмуркат в района. И завършваме с далечината с Маслен мост.
Това е Щипката на Иво Чехларов, 90-та година мисля, че е прави. Много стара е, това показва колко здрав материал е Странджанския дъб. Добре, да е. Нататък вече... Само да те попитам нещо. Тези скулптури, като са били инсталирани, при това предполагам, че са лакирани с нещо. Да, те и сега се лакират. А, периодически се лакират. Периодически, да, общината ги лакира един път годишно. Със сигурност аз съм бил свидетел как ги лакират. Да. Но просто тук условията на самия бряг на морето са много сурови и по-трудно се държат дълго време. Там също от Странджанския дъб и това е на колегата Панчо Куртев. Така, какво представлява това жена? Това е една пластика, която може да асоциира и жена, но всъщност тази работа... Ръце, горе виждам. Фактически това е... Като се разхождате в горите на Странджа, той много си хареса едно свито паднало листо. И асоциацията всъщност на тази работа започва от това дъбово листо свито. Свито, дъбово листо. Да. Но може да видиш и човешка фигура и кой каквото си иска може да види. Колега от Македония, Иван, забравих точно как се казваше по фамилията му, тук тези табелки вече трябва да се подменят. Танца на Соломе с главата на Йоан Кръстител, съвсем ясна идеята. И конкретна работа. И конкретна работа, да. Ама за тези, които са чели... Танцът на Соломе. За тези, които са чели... Да, слушам те. Това е моя работа, която се казва Обков. И тук имаме един пес с някои атрибути на такава, на Обкова, на иконите, на религиозна личност. Някаква всъщност няма никой, нали? Няма физиономия, само Обков. Аз виждам нещо като ключалка, т.е. ти можеш да гледаш през може него. А, ти можеш да видиш, което искаш, да. Но всъщност това е Обкова. И празнотата около него. Абсолютно. И в него. Абсолютно. И всичко това е като бюст на пейдестал поставено. Да, добре. Чудесна творба. Тук в тази продълговата градина, която води към Перла, към плажа, има няколко групи от по няколко скулптури от симпозиума. Тук виждате първата група, която е с скулптури на Снежана Симеонова, е първата. Тази скулптура е на младия скулптор Николай Мартинов. И другата, в дъното, която е. Която е в дъното, е една от четирите работи на Иван Чулаков, който участва в продължение на 2 години 4 пъти в симпозиума.
А по колко пъти може да участва един автор? Колкото пъти успее да се класира и журито да го одобри. Аха, значи все пак ще има регламент. Има си регламент, нали? Това е Съюза на българските художници, който е все организатор на симпозиума. Това е скулптурата на Красимир Яков, се казва музика. Музика. Както виждате, тук има различни инструменти. Инструменти и една камбана също. Тази скулптура е на Кристина, забравих как и беше фамилията, много интересна скулптура. Какво представлява? Да я разчетем. Еми, пластика. Пластика. Града сега вървиме. Последната група в началото на градината. Тук са три работи. Първата работа, това е колоната на прегръдките, това е моя работа. Зад нея работата е на Роберт Цанев от Художествена академия. Тази островърхът отзад. Да. Доцент Роберт Цанев, може да е станал професор, не знам. Тази работа тук е на, се казва Чан. То се вижда и Чана. И е Чан. Скулптура Андрей Москов. Ей тази тук. Чан, се казва. Добре. Разбрах. Той пише долу Андрей Москов. Дори тук може да кажа, кога съм е правил 15-та година. 2015. Да, на 2015. Не е много старо. Това е първата работа, която направих 1984 година
на първото издание на симпозиума в Ясна Поляна, нарича се Кълб. Тя е от орех, все още е жива. Кълн или покълване. Работата е монтирана малко неправилно, защото те два обема трябваше да бъдат много близко един до друг. Но сега сме принудили да я възприемаме в този вид. Разбрах. Благодаря. Това е работа, която направих 90-та година и се казва пясъчен часовник. Тук виждаме едни стилизирани човечета, едното е нагоре с главата, другото надолу с главата. Идеята е ясна, на всеки време да му изтича и се заминава. Око. Не ухо, е око. Око, око. Око. Това е асоциация с вълните, с слънцето, с птиците. А, интересно и развижено е. Един поглед, такъв, който представлява много асоциативен. И облагородил си и общината. Да. На фона на твоята скулптура и общината. А тук е от тази страна. О, аз трябва да си... Тази скулптура, която е зад мене, е на Момчил Мирчев и се казва Птици. Не те разбрах как се казва? Птици, птици. Птици? Птици, да. Може да видиш птиците, като погледнеш по-внимателно. Аха. Добре. Това е пред общината и виждам дърното още една. Както е написано тук и се казва Русалка. Ето и опашката, ето и главата. Аха. Морска тематика. Значи това е Русалката. Лятната естрада монтирана. Около естрадата в тази градина и зад общината има още няколко работи, които сега ще видим. Добре, като казваш Русалка, аз доколкото знам, не съм я виждал лично, има една морска русалка, която е близо тук до северния плаж. Малко след Перла. Какво ще ми кажеш за онази другата русалка? Онази русалка е някаква местна инициатива на самодеец, направена, за жалост е много изчупена от... Защупили се и ръце, това обаче... Не, аз имах предвид подводната русалка. А, подводната русалка няма нищо общо с симпозиума. Да, знам, че няма нищо общо с симпозиума, но все пак, какво ще ми кажеш? И какво, аз се направих, защото искам да направя една подводна художествена галерия, която да работи лятно време, която да бъде посещавана, да бъде на неголяма дълбочина, да може да бъде посещавана от любители водолази, не само от професионалисти, но така или иначе я монтираха на 20 и няколко метра, т.е. на 12 метра, пардон, с бълкриха, която е доста голяма дълбочина за начинаещи. Нито пък, доколкото знам, не съм ходил там. Аз ходих само до Параклиска копита. Нито пък има наоколо скали или някакви възможности, за да някакво пространство, в което да се аранжират картини и скулптури. А е на някаква открита площ. Но идеята остава. Все пак идеята един момент. Идеята да съществува един ден. Думът на русалката е все още в главата ми. Може би един ден ще се осъществи на друго място, а тя, тази
русалка ще остане самотна да си почива сама на морското дъно, за радост на професионалните водолази, които ще могат да стигнат лесно до нея и да се снимат с нея. Така, слушам те. Това е тая работа, която е на сянка, се нарича сянката на Щъркела. Сянката на Щъркела? Да, един колега Христо я направи тази работа, като това не му беше основната работа, допълнително я направи, докато е работил в Ясна поляна, истинската, това е основната си работа. Много често над него са минавали сенки, т.е. по земята се вървели сенки, наминаващи над него Щъркели. Ага, и това го е впечатлило и... Впечатли, за да направи тази работа сянката на Щъркела. Ясно, разбрах. Така, това е поредната скулптура? Това е на Стефана Чернаева скулптура и се казва Рокле. Той е много ясно, вижда се, че е Рокле. Аха! Композирана от два обема. Така, ще погледнем и отзад. Нещо друго има ли да добавиш към нея? Не, тя работата сама говори за себе си. Това ли е последното нещо, което ще видим в Приморско? Това е предпоследното, той има още неща за виждане, но последното ще бъде. Колегата Петко Генов. Тотем на Петко Генов, аха. И, има ли още нещо да гледаме? Ами, за сега това е което... Нещо, заключителни... Е, бланката, която издаде... Заключителни думи, да кажеш... Заключителни думи... Сега ще имаме възможност, може би тая година, да си направим една пауза и една равносметка на тези 36 години, през които симпозиума съществува. Добре, Никола, благодаря ти много. Да се надяваме, че до година ще продължим. Благодаря.